second one. The second session of the webinar will be dedicated to the land monitoring service of Copernicus. It is separated in two parts. The first one is now, and the second one will be after the lunchtime. In the first session, we have four presentations dedicated mainly on environmental issues and soils. The second one is dedicated more or less on the disaster management and agriculture. In the first session, we have a guest from Hungary. It's Gada Sabeni. I think she is from Department of Geophysics and Space Science in the University from Budapest. But I will let her explain more about herself. And without losing time, she could already start her presentation. Please, Gada, it's your turn now. Thank you so much. So good morning, everyone. So my name is Rada. I'm a Tunisian PhD candidate at the Vaslui Rand University, Department of Geophysics and Space Science in Budapest. So first of all, before starting, I would like to thank the organizers for making this event possible. And today I'll be sharing with you my research findings about a linear regression model for soil salinity prediction in the Great Hungarian Plain using Sentinel-2 data. So, first of all, soil salinization is the accumulation of salt in the soil when the evaporation rate exceeds the precipitation rate. So it's one of the major degradation forms in the world, especially in arid and semi-arid climates. In the world, according to the Food Agriculture Organization, around 397 million hectares are affected by salinization. In Europe, around 3.8 million hectares, and in Hungary, around 10% of the territory and 40% of agricultural land are salt-affected soils. And the Great Hungarian Plain has already one third of the territory affected by salinization. So there is two types of salinization based on the causes. The primary salinization is basically related to material, like parent material weathering or seawater intrusion on the land. And the secondary salinization is man-made causes such as the usage of agricultural fertilizers, the recharge of wastewater in the groundwater, and the irrigation with saline water. The objectives of this study are proving the efficiency of Sentinel-2 data, the importance of spectral enhancements such as spectral indices in soil salinity prediction, and the prediction of soil salinity using multiple linear regression modeling. So the study area is located in the Great Hungarian Plain, the east of Hungary. It covers around 6,900 square kilometers. The area is characterized by around 80.8 meter as an elevation and an annual precipitation rate of 560 millimeter and an average evaporation rate of 900 millimeter. This figure shows the location of the study area using Sentinel-2 image acquired on the 28th of August 2016, and it was displayed in a true color composite. Soil samples were provided by the Research Institute of Soil Sciences and Agricultural Chemistry in Hungary. Actually, the soil samples were taken on the frame of the Hungarian Soil Information and Monitoring System program, which is a national soil monitoring program that provides soil information from around 1,235 locations. The sampling sites were selected by experts based on available soil information and on
the experts' local experiences. For salinization monitoring, the soil samples were taken annually between the 15th of September and the 15th of October, because just to enhance the spectral characteristics of the soil characteristics and specialty salts. So in this study, we took 81 sampling sites from the layer of 0-30 centimeter from vegetated and non-vegetated area to build our model. This chart shows a simplified methodology. So as I said, we took 81 soil samples. They were provided by the research institute. And also we downloaded Sentinel-2 data from the Copernicus Open Access Hub. And also we used the 30 meter SRTM model to retrieve elevation values, and we used it as another independent variable in the model. So after downloading the data, we pre-processed the data first of all by applying an atmospheric correction in NV-IDL. Then we calculated spectral indices based on that. Then we created the database that is composed of field measurements and remotely sensed data in our studio, where we built our soil salinity prediction model. This table shows the spectral indices and their mathematical expression. So all of these indices, they were extracted from previous research papers, and they were used in this study to build our model. So after creating the first initial model, which includes all independent variables that I mentioned before, we used R-squared model selection, which is a method based on R-squared to eliminate the non-significant variables until we reach the point where the R-squared is the maximum. So a model with a larger R-squared can explain better, or actually larger percentage of the data variance, which is reflecting on the accuracy of the model and on the amplitude of prediction error. So this is a screenshot of the final calibrated model from a file on RStudio. So in the yellow, this is the relevant significant statistical variable. And also I put the coefficients and the intercept. So basically from here, we exported the regression equation that will be used later for the for creating the soil salinity prediction map. So the final model has the following characteristics. It has an R squared of 0.52, a p-value less than 5% to reflect the statistical significance of the model, and the root mean squared error of 0.1942. So after calibrating the model, we tried to apply this model on the to predict salt content values. And this is in figure six, we tried to show the relationship between the measured and the estimated salt content values in the training set, which is representing 70% of our database, and in the test set that is representing 30% of our database. So basically, more the values are closer to the red line, more the model is accurate and the prediction error is less. So as I said, the regression equation was exported from RStudio, and we used it in ArcMap 10.3 to create this soil salinity prediction map. So based on this map, 80% of the classified pixels were classified as non-saline soils, 18% of the pixels were classified as low saline soils,
and 2% were classified as moderately saline soils. So taking into account that only 52% of the data variance was explained by the model, we can use this map to give an overview about soil salinity levels in the study area and to relatively assess the land management strategies in the region. Also, I wanted to mention that around 3.94% of the total pixels in the area were predicted to have negative values, which is illogical. And this is basically indicating the prediction errors that is coupled with the empirical methods used in environmental monitoring. So according to some papers like Wang and all in 2010, the prediction errors are usually caused by spectral noise that is coming after atmospheric correction. And it is usually involving scaling problems when trying to combine laboratory samples and remotely sensed data in statistical modeling. So to sum up, using Sentinel-2 data coupled with a regression analysis offers an acceptable, affordable approach for soil salinity prediction. Taking into account that the model represents just 52% of the spatial variance in the study area, this created map can be used to feature salinity levels and to get an overview about land management strategies. However, this strategy basically highlights the efficiency of Sentinel-2 data in the soil salinity prediction when it is coupled with field measurements. But further research will be done to improve, of course, the accuracy of the model, to reduce spectral noise, to also decrease the prediction error. And also we will study the possibilities of using Sentinel-2 data level 2 and hyperspectral data to predict soil salinity in the study area. So thank you so much. Thanks a lot. So I don't see questions in the Q&A forum, but I have two questions which are more or less related with each other. So you said that the model itself you run in our studio, and what about the atmospheric corrections? Did you use the already the ready data for Sentinel-2 level 2 data? Or you applied some other types of atmospheric correction and also topographic normalization? And if so, did you do this in R? Are there already some available libraries or whatever? Or you used SNAP software of FISA? Actually, I used SNAP to do stack laying and to calculate some before, like I used it to open the image and everything. Then I imported everything in VIDL where I did the atmospheric correction. It's so-called flash atmospheric correction. And like, as far as I know that there is services available on RStudio to do all of this, even to create model prediction maps and everything from a database, but I did not know how to use it now, so I'm using in VIDL then ArcGIS for just calculate. ArcGIS for visualization only? Or? No, I use ArcGIS for calculating some indices that I could not calculate in VIDL, and then I use it to apply the regression equation to create the soil salinity prediction map later on. Okay, thanks a lot. Thank you so much. Thanks a lot, Gada. Interesting presentation and with possibilities to be developed further because the Sentinel-2 will be available in the future and even more Sentinel-2-like satellite will come in the future. Also, we are expecting the hyperspectral Sentinel in the next, I don't know, 5-6 years, more or less. So it could also add some info to the salinity issues. Okay. Yeah, thank you so much. Thanks a lot.
So if there are questions to you later during the session, we will record them and we'll send them to you for further answering. All right, thank you so much. So I will continue in English because, as I said, we have some English speaking attendees in this session. So the next presentation comes from Ms. Iva Ivanova and Mariana Zakharinova, and it's on the seasonal monitoring of Durangluac Lake using Sentinel-2 data. As we all know, Durangluac Lake is in the Natura 2000 network. It has a lot of problems related with diffuse point of pollution from agriculture, but not only. But I will keep my questions later after the presentation. So Iva, Ms. Ivanova, if you're ready, you could share your screen and start your presentation, please. Здравейте на всички. Мога да ви откъде се шерва видеото. Всичко е готово вече. Наред. Добре. Аз съм доцент доктор Ива Иванова от Институт за космически изследвания и технологии към БАН и ще ви представя една презентация за сезонен мониторинг върху Дуранкулашкото езеро с използването на данни от Sentinel-2. Езерото Дуранкулак, то е разположено в североизточната част на България. То е езеро Лагуна, част е от европейската екологична мрежа Натура 2000, а също и Рамсарско място, влажна защитена зона. Неговата площ е 446 хектара. Това е едно място от изключително значение за защитени видове, ендемични, редки, световно защитени видове, растения и животни. Значимостта на мястото, поради това, че то е разположено върху миграционния път Via Pontica, който преминава през цялото Черноморско крайбрежие. Дуранкулашкото езеро е едно важно място за почивка на мигриращите птици. Също така, то е важно място за зимуващите птици, като това е мястото, където се наблюдава всяка зима почти цялата популация на червеногушата гъска. Тези първите две снимки отдолу. А също и едно от трите места в Европа, където се наблюдава популацията на белочелата гъска, също като зимуващ вид. Това са основните типове хабитати в Дуранкулашкото езеро. Открити водни площи, което представлява голямото водно огледало в езерото. Открити водни площи в Карталийското блато или Орлово блато и тръстикови масиви. Тази таблица показва видовете птици, които обитават съответните местообитания, като се вижда, че откритите водни площи основно се използват от мигриращите и зимуващите птици като място за почивка и хранене. Това е карта на основните типове местообитания. Тук виждате голямото водно огледало, Карталийското блато и всичко останало са тръстикови масиви, като между тях има отделни разливи и каналчета. Основните заплахи, които се случват, понеже това е място за гнездене на редки световно застрашени видове птици, основните заплахи за тях са върху смаляването на откритите водни площи, където те ги използват основно за хранене, а зимуващите птици и мигриращите ги използват също като място за почивка и нощувки.
Повишаването на еутрофикацията води до прекалено обрастване на каналите, малките разливи и на откритите водни огледала с тръстика. И това води до намаляване на водните нива в езерото. Популацията на гнездящите видове там също са една от заплахите е безпокойството от човешката намеса. Използваните данни са от спътника Sentinel-2 А и Б. Тук се вижда, че през кои месеци са използвани изображения. От 2019 декември едно изображение, останалите са от 2020, като всеки месец има по едно изображение, но за месеците януари и май липсва, защото просто бяха много облачни и нямаше чисто изображение. Направена е първична обработка на сателитните данни, което включва създаване на композитно изображение, векторизация на защитената зона, също и на основните типове хабитати в езерото, като са използвани данни и от Натура 2000, изрязване на защитената зона, изчисляване на водните площи в езерото. Вторичната обработка на сателитните данни включва визуализация на защитената зона по месеци, изчисляване на вегетационен индекс, също така е използван модела на ортогоналната трансформация, Tassard Cup Transformation, който показва компонентите на околната среда, които са почва, растителност и вода, brightness, greenness и wetness. Направено е пространствено разпределение на тези три компонента, като те са показани в графики по месеци. Последното, което е в червено, нямаше време да го довърша сега, но може би за доклада ще успея да приложа и модела NDGI. Това са резултати. Виждате спътниковите изображения от езерото Дуранкулак за всеки месец. Тук основно не мога, така на пръв поглед не се виждат значителни промени, освен в Карталийското блато, където се наблюдава по-значително обрастване с тръстика, което води до еутрофикация. Оценка на водните площи в езерата. Изчислени са водните площи в двете открити водни обекта. Това е водната площ в голямото водно огледало на Дуранкулак и в Карталийското блато. Тук виждате по месеци площа. През месеците март и април площите са най-големи, после започват да намаляват, като през юли вече драстично намалява площа на езерото. NDVI индекса тук също показва значително поява на растителност, най-вече в Карталийското блато. Това са графиките за пространствено разпределение на две от компонентите – почва и вода. Като тук това, което се наблюдава също през от месеците април до юни, се наблюдава значително увеличение на почвената компонента. Същото разпределение между компонентите greenness и wetness, растителността и водата, като тук също се наблюдава след месеците, след март нататъка,
зелената компонента вече започва да превзема водната. Тук е направено процентно разпределение само на зелената компонента, като е сравнена с всеки месец, 2 по 2 месеца. Тази с тъмно-зелено е следващия месец, а със светло-зелено е предходния. И тук отново се вижда, че отново през от април до юли месец зелената компонента, тъмно-зелената за всеки следващ месец започва да превъзхожда предната от предишния месец. Заключение. Тези резултати показват значително обрастване на откритите водни площи, което се наблюдава основно от месеците април, като това постепенно води до еутрофикация на езерата. Тези резултати са важни, за да могат да се вземат бъдещи мерки за предотвратяване на тези процеси. Едни от мерките, които се взимат, са косене на тръстиковите масиви или най-често се използва пожаряване, което се случва през зимата. Представената методология за този вид мониторинг може да помогне за по-добро управление на езерото за в бъдеще и запазването на този тип местопитания. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ми ние. Така, въпроси не виждам в специалната форма. Бих искал да попитам нещо. Значи, представената методология представя всъщност начин за мониторинг на висшата водна растителност, но самата утрофикация като такава е един доста по-сложен и доста по-сложен процес, включващ в себе си най-различни параметри. Всъщност и утрофикацията, реално погледнато, увеличаване на биогените в водата, на което се развива било то ниша или висша водна растителност. Специално по програма Sentinel, данните от Sentinel 2 са достъпни още от 2015 година, така че за бъдеще, то по-скоро не е въпрос, ми по-скоро като съвет, за бъдеще може да опитате да направите някаква за по-дълъг период от време сравнение на развитието на тази водна растителност. Аз съм го имам предвид, да, и си го мислех дори сега да го правя, но... Като го вържите, като го вържите по възможност с данни от химичния и биологичния мониторинг на повърхностните води, специално на реките, които влизат в Дуранкулак, тъй като всички знаем, че Дуранкулак е разположен в една изключително земеделска територия. За съжаление, в България мерките за намаляване в тока от биогени, да не кажа, че са така доста на повърхностно ниво, не се използват мерки за пространствено планиране, за буфери. Да, има буфери покрай реките, но те не винаги се правят както трябва. Да, така, по-скоро като съвет, иначе благодаря за презентацията. Да, благодаря ви много. Така, не виждам други въпроси. Ще ви помоля да спрете шеринга на вашия екран, за да дадем възможност и на Емелия Радева да започне с нейната презентация, която отново е на тема влажни зони, само че предполагам ще бъде метод, който да позволи такъв мониторинг на влажните зони в цялата страна, но нека да чуем повече от нея. Заповядайте. Да, здравейте. Една секунда. Момент. Вижда ли се? Да, всичко е наред. Добре. Казвам се Камелия Радева от Института за космически изследвания и технологии към Българската академия на науките. Темата, която ще представя, може би допълва, ще допълни и обобщи и казаното и от
доцент Иванова. Прилагане на междинен екологичен мониторинг за влажни зони, използвайки база данни от програма Коперник, предимно това са данни от Sentinel-2. Кои са важните моменти в моята презентация? На първо място ще дам кратко пояснение за това какво е междинен екологичен мониторинг, използвайки данни от дистанционните изследвания. След това ще дам едно определение за методика за междинен екологичен мониторинг, т.е. какво се прилага, как се прави. Като тази методика, тя може да се прилага и за влажни зони, и за друг вид природни обекти. След това ще поговорим малко за база данни от Sentinel-2 за влажни зони, каква е връзката, малко особености ще упомена и накрая препоръки и заключения. Пред вас виждате едно условно разпределение на видовете мониторинг, като мястото на междинния екологичен мониторинг е точно между класифицирания вече екологичен такъв и дистанционен или спътников мониторинг, който съществува в така най-различни класификации от различни институции, които са направени. И междинния екологичен мониторинг на базата на аерокосмически данни представлява един модел на система, при който може да се ползват данните, спътникови данни, за различни цели. За мониторинг, за установяване на нарушения, промени, извършване на количествени оценки, също така на различни процеси в екосистемата и създаване на условия за една обективна, актуална оценка за определен момент, определен времеви период, който изследователят е избрал. Динамиката на изменение на екологичните условия може да се проследи именно чрез такъв междинен екологичен мониторинг и когато става въпрос за едни законно установени срокове в регулярния мониторинг от до повече от 3 години, 4, 5, 6, 7 години, междинния екологичен мониторинг има място точно в тези междинни времеви периоди от началния до крайния период на законно установения регулярен мониторинг. Обикновено институциите, които провеждат такъв мониторинг, какво правят? В началния период правят теренни проучвания, защото все още в България не ползват данни от програмата Коперник или друг вид аерокосмически данни за мониторинг на природни обекти. Правят теренни проучвания, след което теренните проучвания се осъществяват в края на този период, например 6-та, 7-та година или 5-та година. И така не могат да разберат какво се случва с състоянието на влажните зони в случая през този междинен период. И това е същността на междинния екологичен мониторинг. Методиката за междинен екологичен мониторинг всъщност представлява изследване на определени параметри и индекси за състоянието на влажната зона в различни времеви интервали. Тук съм се постарала да опиша нещо като подход и най-важното, което може би специално за темата на семинара, това е тази база данни, която се създава, използвайки мултиспектрални данни, в нашия случай това са от Sentinel-2, и друг вид, разбира се, данни, които служат след това при валидиране и верификация. С помощта на тази методика може да се възстанови липсваща информация за определени времеви интервали и също така може да се определят ефекти от нарушаване на влажната зона, да се проследи какво е съотношението между растителност, водно огледало и почва, които са основните параметри за изследване на една влажна зона. Как се прави това?
ето тук има малко описание за това какво представлява, че интегриран подход, както казах, включват се и спътникови данни, и полеви и дистанционни методи заедно. Ето за верификацията, това, което исках да което споменавам, че всъщност при валидиране и верификация, когато се използва този подход за междинен екологичен мониторинг на влажна зона, почти винаги е необходимо да се направи една полева или теренна проверка на мястото. Т.е. не са достатъчни само данните от Sentinel-2. И сега да спомена накратко как приложих тази методика за влажна зона негова. Значи негова не е определена точно като влажна зона, но тя притежава всички необходими характеристики да бъде такава. Дори когато, тъй като това се правеше по проект на Столична община, дори когато се правеха теренните проучвания, толкова много видове, мисля, че беше над 60 вида растителни. Такова голямо разнообразие откриха експертите, че направихме предложение към Столична община да се обяви като влажна зона, но това остана някъде във времето. Независимо от това, продължавам да правя изследвания. Сега, тук на екрана виждате проекта, който беше направен. Той включваше създаване на различни морфологични структури, като малки островчета, между които задължително, за да може да се разшири водното огледало, които задължително се направи връзка с съществуващата водна част и между тях най-важното беше да има вода. И сега ние ще видим какво се случва. Използвани са данни от Sentinel-2. Проучването е направено в годината 2016-2018. Ето ги резултатите от мултиспектралните изображения от Sentinel-2 за различните избрани периоди. По години в различни канали. След обработка, съответната обработка на изображенията, се прави едно пространствено разпределение, диаграми за разпределение на компонентите, за да може да се разбере какво е съотношението между растителността и водното огледало или водните площ на изследвания обект. Направени са също индексите за NDGI за съответния период. Не случайно са подбрани април, август, август, септември. Ще кажа малко по-нататък защо. И също така имахме възможност да се изследва индексите, които показват състоянието, сухотата или влагата на почвата, които са изключително важни за хидрологичния режим на влажната зона. И не само на тази влажна зона. Тук съм обозначила някои, може би, важни така сентенции или важни моменти, които трябва да се имат предвид при мониторинг на влажни зони и при използване на изображение от Sentinel-2, за да се знае за кои времеви периоди. Значи на първо място времевите периоди, за които се търси изображение от Sentinel-2, трябва да съвпадат с определени сезони, за да могат да генерират необходимите данни, за да се направи сравнение и да се установи дали има промяна или няма. Например, следвайки тази методика за влажна зона Негован, за изследвания 4-годишен период приблизително,
използвайки изображение от Сентинел-2, се установява, че през 2017 година водното огледало на възстановената част, която по-рано ви показах, а със създаването на тези морфологични структури, водното огледало е намаляло с около 20% през април-май, с 30% през месец юни 2018. Другото, което е важно за тези времеви периоди, също така, ако не е възможно в съответния месец, то поне някакъв приблизителен времеви диапазон да се обхване. Изображенията от края на месец април до средата на месец октомври са много важни, тъй като тук могат да се отчитат различни природни явления, ако има такива, или пък да се установи каква е динамиката на хидрологичния режим на влажната зона. И изображение от късна зима, ранна пролет, при картиране на влажни зони. Това става въпрос за картиране. Ето и важните характеристики. Те са три. Водно огледало, растителност, изменение на динамиката между растителността и водното огледало. При една подходяща обработка на изображенията от Sentinel-2 се осигуряват много-много повече данни, повече детайли за състоянието на влажната зона. Някои заключения, които е добре експертите, които правят мониторинг, да имат в предвид. Това са, че функционалното възстановяване на влажната зона е много важно да се установи каква е връзката между растителността и поддържане на водното огледало. Тази връзка по-рано я показах именно с тези 3D пространствени разпределения. Тя е много показателна за това какво е състоянието на влажната зона. Друго, което е много важно, това е хидрологичния режим. Връзката ниво на вода, динамика на растителност и почва напълно може да се установи, използвайки изображения от Sentinel-2, т.е. от програма Коперник, след съответната, разбира се, обработка. И степента на чувствителност на изследваните индекси, които са NDVI, NDGI, NDWI също, Disturbance Index също може да се изследва. Та важно е, че обработвайки изображенията и откривайки какво е състоянието на влажната зона, също може да се определи каква е степента на чувствителност на тези индекси към компонентите на земното покритие. И не на последно място, генерираните данни са изключително важни за оценяване на екосистемните услуги от важни зони. Създадената база данни дава възможност на експертите да направят една правилна и безпристрастна оценка, имайки цялата информация от това какво е състоянието през определени периоди. Препоръките, те са по-общи, нали, но те общо взето са насочени към институциите, които изпълняват такъв мониторинг, т.е. да започнат да използват повече данни от програма Коперник при наблюдение на влажни зони, при изработване на стратегии, планове за управление, защита, възстановяване, както и да се опитат да или да дадат възможност да се внедри научния подход при използването на данни от програмата Коперник за тези цели. Ето и някои закони, наредби и директиви, по които задължително България има задължение
да докладва за състоянието на влажни зони или друг вид природни обекти. И накрая, това е една, тъй като в по-ранен слайд коментирах също така за необходимостта от теренна работа и необходимостта също от използване на изображения с по-висока разделителна способност. Тази снимка е от месец септември 2020. Ето това е частта, не знам дали се вижда как показвам с мишката, това е частта на новообразуваните морфологични структури. Определено се вижда, че водното ниво е ниско, наблюдава се едно силно обрастване за сметка на водата, която пък е изключително важна, така като приключване на темата, това е много важна влажна зона, защото тя също минава през по пътя на Вия Аристотелис и тук се наблюдават водолюбиви птици. Така че прилагането на нормативната уредба и дейности за възстановяване и поддържане на стабилността на една влажна зона могат трудно да се осъществят, може трудно да се картира, може трудно да се оцени анализирането на актуалното състояние без използването на дистанционни изследвания, дистанционни методи и в случая данни от програмата Коперник Sentinel-2. Благодаря за вниманието още веднъж и очаквам въпроси. Благодаря за презентацията. Отново да погледнем към Q&A. Нямаме въпроси нито в чата, нито в специализираната форма за въпроси и отговори. В този случай аз обаче имам една препоръка и два въпроса. Първо, препоръката ми е, казахте, че сте подели някаква инициатива за обявяването на вашата зона в Негован като защитена територия. Преди няколко дни приключи една инициатива на Асоциацията на парковете в България за предложение за обявяване на нови защитени територии. Мисля, че вече приключи тази инициатива, но все пак, ако желаете, бихте могли да се обърнете към тях, тъй като добре би било близо до София да има една такава нова зона. Хората там са доста големи професионалисти и се разбират от работата и са отворени за навлизането на нови технологии в опазването на околната среда. Така че това е просто като препоръка. Имаме два въпроса. При положение, вие оценявате състоянието на една влажна зона, доколкото разбрах, общо взето по два параметра. Има ли наличие на водно огледало, т.е. какво е наличието на водното огледало и каква е растителността? При това и първият въпрос в тази гледна точка, защо не използвате и данни от Sentinel-1, тъй като нали, поне при него нямаме проблеми с облачно покритие и така нататък. Периодично се заснема и доста с много голяма точност се картират както водната повърхност, така и растителността. И втория ми въпрос е, според мен състоянието на една влажна зона, естествено, то самото определение като такава е наличието на водна повърхност, но не само. Специално за тези, които са обявени като защитени територии, важно е дали самите местообитания там, състоянието на видовия състав на растителността е такова, каквото да поддържа нали, животински свят и така нататък. Освен това, самото състояние, качеството на водата в тази влажна зона какво е. И в тази връзка биха могли да се използват доста други индекси, спектрални индекси на Sentinel-2, които пък да показват било то замърсяване или
увеличаване на суспендираните частици, т.е. към цялостната тази методика бихте могли, може би, ако предвиждате това развитие на някои допълнителни изследването на допълнителни параметри за състоянието на влажната зона, а не само за има вода, няма вода. Нещо? Да започнем от втория въпрос за местообитанията. Значи местообитанията са в пряка зависимост от връзката вода, растителност, почва. Динамика на развитие, промяна. Тоест местообитанията в една влажна зона изключително се определят от състоянието на тези три параметъра. По отношение на първия въпрос за Sentinel-1, значи бих казала така. Методиката и въобще терминът междинен екологичен мониторинг на базата на аерокосмически данни или дистанционни изследвания е нов за България. Аз се опитвам да го въведа. Той е в самото начало и влажна зона Негован или природен обект Негован, да го наречем, е мястото, с което се започва. Така че това търпи едно развитие. Това е много обширна тема. Могат да се правят различни, разбира се, подобрения на тази методика. И в самата методика тя по принцип включва три изследване на три групи индекси. И това, което вие споменахте, влиза в тези, в една от тези три групи индекси. Просто за целта на тази на този семинар не мога да обхвана всичко, не мога да обхвана тази голяма тема, тъй като тя става трудна, хората губят така интерес, но така е, вие сте прав, има много повече биохимични, биофизични и друг вид екологични параметри, които се включват за да се изследват в тази методика. Специално за Негован най-важното беше изследването и наблюдаване, т.е. с това изследване искаме да кажем на експертите от Столична община, например, защото това е в територията на Столична община, че те могат да правят този мониторинг на влажната зона, без дори да се налага да ходят толкова често до Негован и могат много, така да кажем, хайде да не е много бързо, но могат сравнително бързо и ефективно да получат реални данни за състоянието. Защо е избран на Негован? Може би това пропуснах да кажа, защото това беше обект на изпълнение на един проект по оперативна програма Околна среда. И както знаем, когато един проект по програмите приключи, всичко приключва там, а природата се променя, ефективността от изпълнението на този проект може да се оцени в годините след като приключи и точно тази ефективност може да се докаже, използвайки данни от дистанционните изследвания. Тоест какво се случва с тази зона, добри ли мерки са взети след като е приключил проекта, оправдани ли са финансовите средства, които са отделени и така нататък. И благодаря за препоръките, които дадат. Да, благодаря ви. Тоест, да, имаме общо, като общо заключение може да кажем, че въпреки, че самия интерим екологичен мониторинг изисква още други данни, за да се завърши като цяло, програмата Коперник реално предлага спътникови изображения, специализирани сензори, които биха могли да покрият и тях. А иначе за работата с държавните институции, личен съвет, това, което конкретно се изисква от тях, те си изпълняват техните точни задължения, така че предложете им решения на база програма Коперник, които точно да им изпълнят конкретни изисквания и тогава нещата ще потръгнат със сигурност. Добре. Да. Благодаря ви, иначе в правилна посока се движите.
Ние свършихме съвсем на време. Реално трябваше да имаме още една презентация в последния момент, която се заяви, но тя ще бъде изместена за втората част на Land Monitoring сесията, която ще започне от 1:30. Тоест, сега, за разлика от първия семинар, първия ден на семинара, имаме един цял час за почивка, за обяд. И ще започнем отново в 1:30. Благодаря на всички участници, на презентаторите. Получи се добре. Въпроси и отговори, ако имате, може да пишете тук или на сесията, или на сайта на семинара има специална Q&A форма. Ние ще ги обединим, ще ги разпратим на панелистите, за да могат да отговорят обстойно, ако сега са нямали време или биха искали някои допълнителни неща да кажат след това. Така че благодаря ви отново и ще се видим пак в 1:30 с втората част на научната сесия за услуги за земната повърхност. До скоро! До скоро! Успех!